На прослушването в Русе, освен кандидати, които бяха дошли само да си опитат късмета, имаше и таланти, които цял живот чакат този момент. Вау! Добре. Okay. Майко, а какво е това на гърба? Много добре. Ти кривица са за мене. Аз съм моята група, се казва No Angels. Ключа на врата ви от вас ли е? Да. Да не го загубите. Не. Ключа за, към сърцето е това. Това е ключа от моята квартира. You never know how much I love you. You never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever. When you hold me tight, fever. Listen to what I'm saying. In the morning, fever. When you hold me tight. Да, да, да. Здравей. Как да си взема? С Богом, с Тебе писма не стигат там, където днес и ти. Ти за себе си как мислиш, хубаво ли? Аз съм уверена, че ще получа това лище, което сте там на маса. Е, това ми харесва. Давай, пей! Хайде, един човек да ни каже, че уверен в себе си. Амале! Set me free and let me out this misery. Just show me the way to get my life again. You can handle me, send me out in love. Can't you see, baby, that you gotta set me free? I'm out of love. Чай аз да го фана това да видя какво пише на него. Чакай. Здравейте. Здравейте. Тук съм студент втори курс в Апристика, иначе съм от Македония. Живява в Виница, той се намира към 100 км някъде до българската граница. Може да изпееш... Добре, няма значение. Какво си приготвил за пеене? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You are all I ever wanted, and my eyes are open wide. And you know just what to say, and you know just what to do. And I want to say you so much, I love you. Сега първо, никакво присъствие докато пееш нямаш, не да знаеш, казва ли си си като дърво? Второ, гласът ти много тънък на мен. Все едно от кокоши глас се дати. И направо ме разби. Но блендата ме е така вълфа. И може пък това, понякога тези гласове си интересни. Да, аз мога да стоят. Не по-риско, няма богатство на самия тембър. Хелло! Едно танцувате, друго пеете, трето махате с ръка. Ужасно, вие не сте регулировчик. Никой не става с изключение на Есил Дюран. Аз така като ви слушам, викам, аз съм добър музикант. Вие просто ме съсипахте. Все едно сте отишло до магазина и сте се отбили при нас. Дай така да ни пеете за малко. Имаш един вътре пак казан, казасяникът беше един дърт там с очила. Вика не и аз само като ми кажа не и ми се отвръчат погледа. Майче си мила. Трябва да може да пее. Отговаряш на регламента, но дори да отговаряш и нямаше да те. Що гледаш така уплашено? От велика за сега най-много ме за сега. Така се е доста, че и аз ще връхам.